Не го удрайте сам. Да, хубав бърст. Ай, почвайте го. Да, после винаги ще клива там, където е Лин. Ама аз нарочно седя към стената. Какво ви клива, не знам. Не, на въртенето става просто. Да. Кавица. О, шит. Кавица. Кавица, жестко. Кавица. сериозно? Кавица отзад. Кавица, Шит, кавица. центъра. Това си храна, лепо. Кавица до това. Бута. Сори, Браво. не видях. Ами не го видях. Да. Като караме до това. Карахме го. Това беше добре време. Изставям лърпа от началото, после аз пускам моя спит и те доста добре го набиха. Обаче се справя мигновено част. Леко почвам свикам, че с бомбките ти съм много по-добър. О, стайца, да не спушнете. Няма как да им помогнем, цецата ги хвърлям тук, а? Вау, това е много добре, като трябва между 5 и 27. Всеки път трябва да те. Абе, по-добре сме го правили, ама това е супер отговори. Стайца на долу. Си. Оф, мисля, че избързах малко и бях на много малко живот. Май не влезах на време. Ама аз влязах съвсем на време, светеше тук, когато влязах. Не Да, знам защо така. не го ли? Бързам ли? Бързам ли? Бързам Не, кажете. не говорим за тебе, не говорим за тебе. За кавицата говорим. За друго говоря. Кой го пърна? Имаше с кръгчето си. Точно не Отзад има на пост. Кавица. И ответ си. Пусти го. Точно на време. Светка. Скил. Аре бе, влизай в фаза. Петя трябва да се помести, защото е Кавица отзад на отзад. пилона. Аз съм в другото поле, още като светли. Като изгасне. Не знам защо не тръгва веднага. Защото има ротейшн. Преди да изгасне, аз вече влизам. Фаза, няма скавици, добре, супер. Да, добре, да плащам. Супер DPS е.
Честно. До сега на това май един рапид файр не успя да ми вкарам цела. Трябва да го гепа топче. Дайте. Скъпих с малко си това. Това по трябва да се вземе. Хора, аз трябва да отида да ги спаса там. Нямам хил. Добре, ходи. Тук сме по-окей. Тук сме окей. Добре, това. Трябва да се слежа на някъде. Да, отзад да, приколвам. Приоритет CC. Си. И мести го веднага. Местя, тук съм. Другото поле съм вече. Пак. 3 сикъра върху мене, човек. Зад на пилона, бързо. Давай, мести. Местя. Внимавайте. Дай тази така. Приоритет Да. CC. Как се озова там? Шит. Добре, Местил се. трябваше... Добре, къде е скалицата? Не, тук е. Тук е. Няма се. Не, Можете ли да го дигнете? Идвам по-зад с скалицата. Внимавайте. Мести. Мести. Добре. Някой да Кайца? бута нещо да прави. Нямам Бутнах никакъв нещо. контрол. Аз филмам колко мога. Чакай. И мисля, че след това веднага трябва да го преместиш. Местя. Вече съм в другото поле. Добре. Супер. Кайца. Кой да остана в нея вместо мен? Нямам бутане. Мил. Колко малко ще бъде. Доче. Внимавайте. В зеленото съм. Приоритет CC. Приготви се да местиш. Местя. Мести. А светкавицата. Отзад. ребаунд. Тичайте. Хилвам колкото мога. Не ме дигай. Няма да мога, да. Не, остави го. CC. Бийте там. Местя. Мести. Всичко ми хиловете, доджовете, всичко ми свърши. Зад им. Бийте. Пак. Ръкавици им. Можем. Ребаунд. Нямам Демидж! да рекорда. Don't stay Това ще damage. стане. Айде. Борди! Още една светкавица. Телефон, don't stay телефон. Don't stay телефон. Колко процента е? Това не беше чест. Не, вече.